Коледния пост продължава точно 40 дни. Вчера беше първия ден, днес е втория. Характерното за този пост е, че първата седмица е строг пост и последната. Фактически последната е от Игнажден до Рождество Христово. През другото време този пост е малко по-либерален, не е толкова остър, както Великденски и Богородичния пост. Значи, може да се консумира риба без сряда и петък. Докато през останалото време на годината сряда и петъка са също пости. Ни сряда се разрешава риба, в петъка не. Сега поста е личен акт и всеки сам преценява, но всеки православен християнин трябва да се причистява. За да получи свето причастие, той трябва да изчисти тялото. С телесния пост, лишаването от храна, човек изчиства тялото. Но задължително трябва да изчисти душата си. А това става чрез таинството покаяние или изповед. А постят ли хората или е по-скоро отживелица това? В никакъв случай не е отживелица. Отживелица го приемат хората, които не са вярващи. За вярващия християнин това е необходимост и задължение. Всеки, който иска да спаси душата си, трябва да после да се изповядва и да се причистява. Да се причастито, това е приемането на тялото и кръвта Христови. Не поста, мило, не. Защото сме куци и стари вече, и ако постим, за къде сме? А това не е ли една хубава традиция? Хубава, много е хубава традицията. Стига да имат начин, здравето да им е добре. А такива като нас, ето виж, държиме се една за друга, за да вървиме, мисля, че по-зле е. Ами да. А сега днес бехме на гимнастика, от гимнастика отидехме на кафе и ни е много добре. Млад, стари сме, ама искаме всичко да ни е хубаво и така. И си ходим на гимнастика и ходим и екскурзии, и направиме нагоре и така. И сме добре. Може за Коледа, така малко. Една седмица. Една седмица. Но понеже сме възрастни, дето казват, я. И гледаме, нали, понеже и лекарства пиеме, да не гладуваме да правиме тези неща. Възрастни хора сме, няма как да постим. А защо не постите? Не, това ви казвам, възрастни хора не можем да постим. Ядем, нали, постна храна, обаче организъмът изисква и нещо по... така... Да не всеки Божи ден постиме. Ние никога не блажим. Ние си постим пенсионерите. Постите ли? Не знам какво е това. Не, не.